Смятам да започваме. Стана вече време. Това е Минко. Той е програмист. Занимава се с не точно JavaScript, TypeScript, както ми каза. Който е пропуснал предната лекция, също беше за JavaScript. Всъщност за M-скриптен, което било компилатор. Но Минко днеска продължава с още JavaScript. Следващата лекция не е JavaScript. Останете и за нея. Здравейте. Чувам ли се? Да, мютнате. Чувам ли се сега? Супер. Здравейте, казвам се Минко и съм програмист. И днес ще ви разкажа за това как можем да разработваме универсални приложения с Angular 2. Няколко думи за мен. Фрилансър съм. В момента работя с Learn Capital. В свободното си време се занимавам с доста open source. Контрибютвам по някакви мои open source проекти. Контрибютвам по Angular 2. Също така блогвам, преподавам част от лекторския колектив на курс по JavaScript в MASM и се опитвам да организирам някакви community ивенти. Има един много интересен на 14 ноември, където ще дискутираме това кога е подходящо да използваме Angular 2 и кога React. Така че, ако ви е интересно, заповядайте в Beta House. И така, въпреки че презентацията се казва разработка на универсални приложения с Angular 2, това, което няма да можете да правите в края е да разработвате универсални приложения с Angular 2. Но тъй като е популярна тема и Angular 2 е доста bleeding cash в момента, ще се опитам да отговоря на въпросите за това какво представлява Angular 2, какви са основните концепции във фреймворка, какво хората не харесват на Angular 2, понеже е доста противоречива тема. И въпреки че е невероятен фреймворк, доста хора продължават да не го харесват. И защо Angular 2 е жесток, това трябва да се убедите в края на презентацията и дали е подходящ момент да започнем следващия си проект на Angular 2. Така, какво е Angular 2? Angular 2 на практика е платформа за разработка на мобилни и на десктоп приложения. Обърнете внимание на мобилни и на десктоп. Колко от вас се занимавали с Angular 1? Супер! Значи ще бъде интересно навлизането на концепциите от Angular 2. И сигурно свързвате Angular с някакви web приложения, single page application или с някакви евентуално мобилни приложения, които са изградени с Ionic, да речем. Angular 2 минава на следващото ниво, ще видим как точно. И така, основните концепции в Angular 2 това са директивите, компонентите, пайповете, сервисите и dependency injection. Нека да направим ново введение в тях. Така, директивите представляват нищо повече от някакви примитиви за инкапсулиране на някаква UI логика. Те са наистина примитиви за инкапсулиране на UI логика, за разлика от Angular 1. Така, като цяло позволяват ни да добавим някакво поведение към елементите, да си изградим някакъв DSL, с който си описваме по-лесно UI-а. И това е един пример за директива, която не се вижда много добре. Добре, първата част на директивата, това е някаква мета информация, това предлагам да го пропуснем. И кода трябва да изглежда като Java, между другото. Представете си, че изглежда като Java. Това е така, защото Angular 2 е написан на TypeScript. TypeScript, писали ли сте на TypeScript, знаете ли нещо за него? Супер. Добре, TypeScript е създаден от Microsoft. И това е първият слайд, който имам от този тип. И съм на open source конференция и говоря за Microsoft. Няма да идвам на after party-то, за да си нямам проблеми. Да, смисъл написан от Microsoft, но това не е най-лошото му качество. Има си и хубави качества. Като цяло TypeScript е суперсет на ECMAScript. Ако сте запознати с ECMAScript 2015-2016, т.е. с новите версии на стандарта, може би ще сте запознати с 1,80% от TypeScript. И трябва да добавите само допълнителния синтаксис към него, който включва някакви type анотации, интерфейси, типови параметри и така нататък. Тоест, хубавото нещо на TypeScript е, че ако знаете JavaScript добре, почти знаете и TypeScript. Angular 2 първоначално беше разработен на един език AdScript и имаше големи противоречия за това какво представлява всъщност AdScript, дали това не е TypeScript, дали не е суперсет на TypeScript. Общото Google си фанаха JavaScript, фанаха Tracer транспайлера и това, което направиха е да добавят type анотации и едни така наречените от тях анотации, които вкараха по-късно в ECMAScript 2016 стандарта като декоратори. Впоследствие обаче
стана ясно, че не е хубаво да си разработваш всеки нов език, просто защото така ти е хрумнало, при положение, че има някакви езици, които Microsoft разработват вече няколко години. И реших, че е по-добра идея да преизползват нещо, което е вече създадено. И така преминаха към TypeScript. Споменах, че TypeScript има option от type checking. Има type checking, което е нещо доста хубаво. Може би всички от нас са имали грешката undefined is not a function в нашите JavaScript приложения. TypeScript ще ни помогне да се справим с това нещо. Най-малкото защото с този option от type checking, туловете, които могат да бъдат създадени за езика, те ни позволяват доста добър статичен анализ. Съответно ще получим много по-добър тулинг с auto-completion suggestion и компилатора, който се грижи за нас, за да не объркаме нещо. Това е доста добра опция. И освен това е open source. Това означава, че ако нещо не ви харесва в езика, много лесно може просто да отворите GitHub репото, да си контрибютнете, евентуално ако промяната ви е хубава, някой ще ви го мърджне. Може да участвате в дискусии относно развитието на езика с Microsoft, което винаги е добра опция. И тулинга, разбира се, third party библиотеките, които могат да бъдат разработени за TypeScript, са много, тъй като кода е наличен. Тоест TypeScript не е чак толкова зле, въпреки че от Microsoft. И все пак за Angular 1, за разработката на Angular 1 приложение, ако все пак предпочитате да избегнете тази междинна стъпка на транспилация от TypeScript към ECMAScript 2015 или ECMAScript 5 в момента, защото той се поддържа най-широко от браузерите, може да използвате и ECMAScript 5. Това пак няма да може да виждате кода, но това е ECMAScript 5. Аз после ще кача слайдовете и ще може да го разгледате. Така, друг елемент, друг билдинг блок на нашите приложения, които разработваме с Angular 2, това са компонентите. Компонентите са нещо като директиви на стероиди. Общо взето това са директиви, които имат вюта. Директивите енкапсулираха просто основна UI логика, без да добавят view към конкретните UI компоненти, които разработваме с тях. А компонентите пък ни позволяват да добавим и темплейт. Така, добре, това вече се вижда. Виждаме някакъв компонент, който е дефиниран посредством някаква метаинформация. Задаваме, че селектора на компонента е Hello World. Това означава, че когато Angular започне да компилира нашето view, този селектор ще мачне абсолютно всички елементи, които се казват Hello World, които са кръстени по този начин. И ще се бъде извикана логиката, асоциирана към компонента. Освен това задаваме и някакво view, в случая темплейта ни е inlined, и това, което правим е просто да изпишем hello с някакъв target. Ще се интерполира това this target и ще получим крайния резултат. Интересното при компонентите е, че един компонент може да има няколко view-та. Това именно споражда от факта, че Angular ще ни позволява, и той вече ни позволява да разработваме cross-platform приложения и те ще бъдат наистина native. Това ще го разгледаме малко по-късно. Тоест може да си имаме един компонент, който има различни вюта, да преизползваме логиката и просто да дефинираме различен markup за различните платформи. Използваме различен markup с различна структура на компонента. Ето това е логиката към компонента. Просто имаме си един конструктор, имаме си един ECMAScript 2015 клас с property target от тип string. И в конструктора задаваме някаква стойност на този таргет. Съответно резултата от компонента, когато бъде рендериран на екрана, ще бъде Hello World. Пайповете, тъй като повечето бяхте запознати с Angular 1, това на практика е алтернативата на филтрите в Angular 1. В Angular 1 имаше малко проблем при комуникацията, когато искахме да използваме филтри, особено ако искахме да използваме филтър, който се казваше филтър. Искахме да филтрираме нещо с филтър. Така не вървеше особено. Именно заради това в Angular 2 вкараха много понятие, вкараха пайповете. Защо и кръстиха пайпове? Защото се използва Unix Piping синтаксиса, подобно на Angular 1. Това е един филтър, който се вижда от части. Отново използваме ECMAScript 2016 декоратор, в който указваме името на филтъра и си имплементираме интерфейса PipeTransform. PipeTransform има един единствен метод, който се нарича Transform, приема някаква информация, приема нещо и връща нещо. Общо не сме обвързани с някакви типове. Приема нещо от тип any, ако сте запознати с TypeScript и връща нещо от тип any. Ако искате да използвате ECMAScript 5 случая, това, което трябва да направите, се възползвате от duck-typing в JavaScript и просто си имплементирате метод transform на някаква конструкторна функция. Сервисите. Това е още един не много добре разбрано понятие от Angular 1. Като цяло сервисите в Angular 1 можехме да ги дефинираме с сервис
с фактори и с провайдър. Като това, което дефинираме с фактори и с сервис, на практика можехме да го постигнем и с провайдър. Тоест и двете си имаха провайдър и можехме да създадем сервис чрез провайдър, който отговаря на семантиката на сервис, създаден с фактори, и беше доста объркан. Затова Angular 2 това, което направиха, е да се направят, да упростят доста концепцията на сервисите. Просто в сервисите в Angular 2 това са ни класове, ECMAScript 2015 класове, които могат да бъдат свързани заедно с Dependency Injection механизма на Angular. Този код пак се вижда малко, може би малко по-добре от първите. Сега се концентрираме върху импорта горе. Импортваме някакви неща от пакеджа Angular 2, Angular 2. Това са Provider, Injector, Injectable. След това си дефинираме два ECMAScript 2015 класа. Единият се казва DataMapper, другият се казва HTTP. Може би виждате, поне на първите редове, че DataMapper е... Приложили сме декоратор Injectable към него. Трябва да приложим този декоратор Injectable към абсолютно всички сервиси, които приемат някакви аргументи, които ще бъдат инжектнати чрез Dependency Injection механизма на Angular. Това се използва, за да инфорснем TypeScript компилатора да генерира една метаинформация. Така, създаваме си инжектор и задаваме чрез ето тези провайдери, оказваме различни инструкции за това как да бъдат създадени различните dependency. В случая си задаваме, че провайдъра за HTTP ще бъде синглтъна, който се създаваме тук, някакъв HTTP сервис. Задаваме си и DataMapper. И общо взето с Injector.get и някакъв името на някакъв сервис, който искаме да инжектнем, типа му, може инжектора да се погрижи за това да го инстанцира по някакъв начин. Добре, това вече се вижда много добре. Това е концептуалният модел на Angular 2. Ние няма да се спрем на абсолютно всичко. Долу нещата в сило, те са много интересно, но са извън обхвата на презентацията. Това, което се запознахме сега, бяха компонентите и директивите. В практика знаем, че компонентите са едни директиви с view-та. Можем да си мислим за тази IS-A relationship. Общо взето компонентите екстендват директивите и един компонент може да създаде своето view като композиция от директиви. Това е композит паттерна, който сме запознати от него от книжката на Genga 4, който използваме в MVC, както се организираме view-то. Имаме и change detection, който е обвързан с компонентите. Ако сте използвали Angular 1, знаете, че change detection работеше с scope-а, т.е. добавяме си някакви property с scope-а, Change Detection ги наблюдава, евентуално ако имаме байнинги към тях и ако някои от тези property се промени, някои от тези експрешени, към които имаме байнинги, се променят, просто се обновяваше маркъп. Нещо такова се случва и в Angular 2, но като контекст на Change Detection не се използва scope, тъй като Angular 2 направо убиха scope-а, а се използват компонентите. Тоест, ако се промени нещо в състоянието на нашия компонент и имаме байнинг към това нещо, ще бъде отразено. И тъй като компонентите си имат view-та, директивите нямат, компонентите могат да използват пайпове в своите темплейти. Това е друга релация, която имаме между сервисите и Dependency Injection на случая. Сервисите използват Dependency Injection за много неща, за да получават своите dependency като параметри, за да не ги използваме като глобални и съответно ги мънки пачваме, можем да си използваме Dependency Injection. Директивите използват Dependency Injection, за да получават като параметри от конструктора си, в конструктора си различни сервиси, други директиви или дори HTML елементи. И да, вече знаете основите и видяхте почти целият код. И сега можем да си говорим за малко по-интересните концепции. Тоест, аз за това ви казах, че няма да можете да разработите универсални приложения в случая след презентацията, освен ако вече преди нея не сте можели да ги разработвате. Сега нека вземем една... Нека теглим една крачка назад и обърнем внимание на това какво беше Angular. Споменахме, че е платформа за разработка на мобилни и на десктоп приложения. И как се случи това нещо? Значи Angular 2 е напълно платформено агностичен. Тоест Angular 1 беше много силно вързан с дома, докато Angular 2 е напълно платформ агностик. Това означава, че по абсолютно никакъв начин фреймворка не е капълнат с дом, той дори не е капълнат с HTML. Ако искате да си изразите, да си опишете вашето view с някакъв друг XML, може да си го опишете дори с MXML, ако искате, или с XAML, или с дори JSON, в случай, ако си напишете подходящ парсър за това нещо. Тоест, не сме капълни с DOM, не сме капълни с HTML. Това ни позволява някакви много интересни неща, като например използването на Native Script.
Запознати ли сте с NativeScript? NativeScript е разработка на Телерик. Христо Дешев стои в основата на разработката. NativeScript ни позволява да правим наистина truly native приложения за многоплатформени приложения. Тоест, нещо като React Native, но малко по-малко effort изисква от нас, малко по-малко усилия, тъй като не се налага да правим рапъри на някакви native APIs, за разлика от React Native. Възможността да разработваме многоплатформени приложения е само една от ползите на тази платформена агностичност. Нека разгледаме примерно какъв е workflow, какъв е flow-ът на ивенти, какъв е последователността от ивенти, от действия, които се случват при отварянето на едно single page приложение. Имаме си клиент сервер и си имаме някакъв браузър, Chrome. Първоначално клиентът изпраща един request до сервера, получава HTML страничка, съответно започва да тегли абсолютно всички ресурси, които са реферирани в тази HTML страничка. Когато е готова, вече сме изтеглили целият JavaScript и все още нямаме абсолютно нищо в браузъра. Значи изтеглили сме JavaScript, изтеглили сме всички ресурси за страницата, но трябва да се изпълни логиката към конкретната страница в нашето single page приложение, за да бъде рендериран някакъв темплейт. Тоест, юзера все още не вижда абсолютно нищо. И така, изпълнява се този JavaScript. След като се изпълни, започва да се теглят други файлове. Да речем, започват да се теглят различни темплейти, асоциирани към конкретната страница в single page приложението, която искаме да изтеглим. Теглят се различни стилове или изображения и чак след това видеото се рендерира. Значи това на мобилни устройства е убийствено. Ще ни отнеме няколко десетки секунди, да речем, ако сме в софийското метро с 3G, за да си отворим web страничката. Запознати ли с концепцията на server side rendering? И сте използвали, може би, в React? Angular 2 позволява същото нещо и при server side rendering нещата се случват малко по-различно. Клиента, отново имаме си клиент, сервер и браузър. Клиентът изпраща един request до сервера с конкретния URL, който искаме да отворим. Сървъра подкарва имплементацията на нашето single page приложение server side, т.е. подкарва целият JavaScript, рендерира ни view-то и го връща. Т.е. след първия request вече имаме си view-то. Разбира се, няма да бъде същите тези картинки, защото картинките трябва да се извлекат допълнително, но идеята е, че имаме някакво view, което е почти напълно функциониращо. След като сме изтеглили абсолютно всички картинки и абсолютно всички ресурси, асоциирани към дадената страничка, трябва отново да се подкара JavaScript-а на приложението, за да добави event listener-и, които да обработват различни потребителски ивенти, разбира се. Проблема е, че между респонса, който ни е върнал сървъра, и между този момент, докато изтеглим абсолютно всички ресурси, нашето приложение е напълно не респонсив, но в сервер-сайд рендеринга на Angular се грижи за това нещо. След като се подкара JavaScript, всичко е готово. И нашето приложение е готово за използване. Може би сте запознати с server-side rendering в React, той се справя с доста проблеми. Server-side в Angular беше разработен напълно от комьюнитито. Тоест, Google не стоят в разработката, в кора на разработката му. Разработиха го двама човека основно, Патрик, JS, може би сте го срещали в open source средите, и Jeff. Определено ви препоръчвам да погледнете Angular Universal в GitHub организацията. Така, споменахме, че Change Detection-ът ни позволява да открием някаква промяна в състоянието на нашето приложение, това нещо да бъде отразено в view-то. Първоначално, първите имплементации на някакви JavaScript, MV, звездичка, фреймворци, това го правих с експлицитно използване на Observer паттерна. Може би сте използвали Backbone. В Backbone това нещо се прави с просто едни обзървъри, едни колбеци, които добавяме към ивента change на модела, след това се пререндираш цялото view. В Angular беше първия фреймворк, който направи това малко по-имплицитно. Angular отново използват в кора си някакъв обзървър паттерн, но използват един dirty checking, което прави нещата малко по-прозрачни за девелоперите. И така. Този Change Detection в Angular 1 беше доста бавен. Защо се случваше това? Ами, примерно в една страница имаме 2000 байнинга към различни пропъртите на scope. И това беше хубаво, но при една итерация, при някакъв user event, трябваше да итерираме по абсолютно всички тези пропърти. Трябваше да итерираме по абсолютно всички тези 2000 пропърти, и то не само веднъж, понеже може да имаме dependency-те между тях. Първото нещо, което направих от Angular 2 е да елиминира dependency-тата между различните
бани, които може да имаме. Това доведе до няколко проблеми. Първото нещо, което се случи, е, че елиминираха two-way data binding. Обаче пък за сметка на това постигнаха доста голям перформанс. Освен това, обновиха и подобриха и алгоритъма, който осъществява този change detection, този dirty checking. И третото нещо, това е, че може да бъде подкарано в напълно различен процес. Посредством WebWorker. Има една много интересна презентация от Angular Connect на Jason. Jason беше интерн в Angular екипа през лятото. Той направи тази разработка на... Той изкара change detection на Angular в различен thread, в различен процес. Може да прегледате, аз определено ви препоръчвам. И така, видяхме вече, че с Angular можем да правим многоплатформени приложения. Видяхме, че перформанса на Angular е невероятен. Имаме server-side rendering. Какво хората толкова не харесват на Angular 2? Ами, Angular 1 беше създаден просто с тази цел да ни позволи да създаваме ни single-page приложения, които да бъдат нищо повече от това. Можехме да разработваме мобилни приложения чрез Ionic, но на практика това беше отново една HTML страничка, която се подкарваше в WebView. Докато Angular 1, Angular 2 можем да го използваме за разработка на мобилни и на десктоп приложения. Можем да си мислим за Angular 1 и Angular 2 по този начин. Значи, ето тази кошка е Google. Това тук е Angular 1 и Angular 2 е кученцето под кокошката. Общо взето между Angular 1 и Angular 2 първоначално нямаше абсолютно нищо общо. И транзишън процеса между нашите огромни single page приложения, написани на Angular 1 и евентуално транзишън към Angular 2, ще бъде много тежък. Защото първото, което е Angular 2 е пренаписан from scratch. Общо взето абсолютно никакъв код от Angular 1 не е преизползван в Angular 2. Написан е на различен език. Angular 1 е написан на ECMAScript 5, дори на ECMAScript 3, защото ECMAScript 5 имаше някакви неща, които, примерно property дескриптори, които не се поддържат от Internet Explorer 8. Докато Angular 2 е пренаписан на TypeScript. И дропва support на Internet Explorer 8. Съответно. И Internet Explorer 9 се поддържа само от community, т.е. Google не се обвързва с това нещо. И има напълно incompatible API, т.е. Angular 1 и Angular 2 имат напълно несъвместими APIs. Дори Angular 2 има напълно нови building блокове на single page приложенията ни. В Angular 1 знаете, че имахме контролер, който вече не съществува в този чист вид в Angular 2. В Angular 1 имахме различни начини за дефиниране на сервиси. Добре, това поне се запази като концепция, но нямаме scope, да речем. В Angular 2 пък имаме компоненти, които са като директиви, но не съвсем. Защото имаме директиви, които правят нещо друго. И защо случиха всички тези промени? Защо Google трябваше да ни влушава живота чак толкова много и да ни карат да пренаписваме някакви приложения на десетки хиляди редове код на практика? Еми, първо, web премина няколко крачки напред. Когато беше разработен Angular 1, аз тогава пишех с jQuery, супер ми беше забавно, правя някакви CSS анимации, които не бяха наистина CSS анимации, а просто анимирах някакво движение чрез бавно преместване, чрез преместване на някакъв елемент, да речем, през 10 милисекунди. Докато вече нещата малко просто web еволюира. Това, което се случи, да речем, е, че възникнаха web компонентите. Web Components са напълно несъвместими с Angular 1, докато те се поддържат от Angular 2. И общо взето са напълно прозрачни, т.е. дали използваме Web Component или нещо, което си е просто стандартен елемент, стандартен компонент от браузъра, речем бутон, или нещо сме си написали с Polymer, някакъв по-фенси бутон, Angular ще ги третира по абсолютно един и същи начин. Т.е. не се налага да пишат някакви Polyfills за support. Имаме и WebWorker-и. WebWorker-ите ни позволяват да имаме някакво конкуренси в браузъра. Значи проблем на Angular 1 и проблем на JavaScript е, че имаме един main thread of execution, където се случва всичко. Трябва да се подкара нашия JavaScript, трябва да се рендерира нашия UI и за изпълнението на JavaScript-а ни имаме около 16 милисекунди, иначе започват да дропват някакви фреймове и потребителски експириенс става кофти, юзерите се оплакват. WebWorker-ите ни позволява да имаме някакво конкуренси в браузъра. Тоест можем да подкараме кода си в различни процеси. Angular 1 нямаха как да предвидят, че това нещо ще се случи, за да направят своя change detection малко по-гъвкав, за да могат да го подкарат в някакви WebWorker-и.
WebWorker-ите може да направим доста advanced неща с тях, както Боби преди малко спомена. Има имплементация на POSIX тредовете с shared array буфери и с WebWorker, което е нещо невероятно. Тоест можем да имаме някакво concurrency, shared memory дори в браузъра в момента. Появи се RX, значи това е втората Microsoft-ска технология, която споменавам днес и се чувствам чак неудобно. RX е embedded в кора на Angular. Колко от вас чували за RX на практика, RX.js? Добре, ми RX пък е observer pattern на стероиди. Позволява ни да правим доста advanced неща, позволява ни да си имплементираме приложението в един доста reactive way. Определено ви препоръчвам да обърнете внимание на RX, но в Angular 1, да речем, нямаше поддръжка на това нещо, докато Angular 2 това е вкарано в кора. Още една статистика. Значи, в момента средният размер на веб приложенията е над 2 мегабайта, което е нещо ужасно. Вече споменахме за този бавен луп, през който трябва да преминем, за да изтеглим едно single page приложение, да бъде визуализирано на потребителското устройство. Представете си, ако приложението е над 2 мегабайта, какво ще се случи в Софийското метро? Ще ви трябват може би минути, за да го отворите. Angular 1 не беше предвиден за сервер сайт рендеринг, не беше предвиден и за SEO, за жалост. С Angular 2 може това нещо да го направите с сервер сайт рендеринг. Тоест може да се справите да направите различни оптимизации, за да помогнете на потребителите на потребителски експириенс. Имаме и доста научени уроци. Един от основните проблеми в разработката на приложение е следенето на този mutable state. Значи представете си, че имате едно MVC, вашия модел се променя от всякъде. Общо трудно ви е да следите откъде точно идва бъга във вашето приложение. Този mutable state, това беше основният начин, по който си разработвахме приложението с Angular 1. Имахме си едно MVC, имахме си някакъв state, който мутираше, просто мютейтваше през времето. Имахме и доста оплетен data flow. Значи имахме различни каскадни апдейти, имахме зависимости между различните байнинги, които декорирахме в нашите приложения. От Facebook изкарах една много интересна архитектура, Flux, която ни позволява да се справим с тези неща. Flux е много подходящ за използване в Angular 2. Можем, разбира се, да го използваме в Angular 1, но няма да бъде най-приятното изживяване. Докато в Angular 2 можем да се възползваме първото нещо, което е от този unidirectional data flow в Flux, второто нещо, което е, имаме предразположени сме да пишем приложенията си с immutable data. И въпреки всички тези промени, които се случиха, и въпреки това, че Angular 1 и Angular 2 са напълно несъвместими, от Google екипа ни обещаха, че ще направят транзишен процеса от Angular 1 към Angular 2, възможно най-скучен, и може би това ви вълнува точно как се случи. Няма да бъде ужасно скучен, но е сравнително скучен. И да, Паскал каза, че потвърди, че това е наистина така. И сега ще ви кажа как може да се случи. Значи излезна нещо, което се казва NG Upgrade, и посредством NG Upgrade ще ви покажа как може да мигрирате към Angular 2 вашето Angular 1 приложение в две лесни стъпки. Не скучни, но лесни стъпки. Първата стъпка, значи това е нашето Angular 1 приложение. Общо взето, мислете си за някакви макарони, които са мазали много хора по тях. Значи в това е нашето приложение, имаме си различни модули, които си комуникират помежду си по някакви странни начини. Това, което трябва да направим първо, е да организираме тези модули в малко по-хубава иерархична структура. Това е за да се подготвим към компонентно базирания юзер интерфейс в Angular 2 приложенията ни. Значи имаме си някакъв root компонент в случая, който си има два child компонента, B и C, които си имат свои child компоненти. Така, това е първото нещо, което трябва да направим и това е първата стъпка. Разбира се, трябва да дропнем и контролерите, тъй като Angular 2 не ги поддържа. И вече приложението ни изглежда по този начин. Първоначално бяха спагетите, сега вече си имаме някакво приложение, което е добре структурирано, имаме си компонентното дърво, значи имаме си сайдбара, имаме си навигейшн бара горе, имаме някакъв main content, в който сме рендерирали различни директиви в контекста на Angular 1. След това идва стъпката на NG Upgrade. NG Upgrade е библиотека, която ни позволява да имаме Angular 1 и Angular 2 в едно и също приложение. Тоест, двата фреймворка могат да живеят, двата различни, те са на практика различни фреймворците, на практика двата фреймворка могат да живеят едновременно в една web страничка. Това, което трябва да направим, е да пренапишем първо child компонентите, листата в това компонентно дърво, трябва да ги пренапишем на Angular 2.
NG Upgrade ще ни позволи Angular 1 компонентите, Angular 1 директивите да си говорят с Angular 2 компонентите. Тоест, може някои от нашите компоненти да са написани на Angular 1, други са написани на Angular 2 и въпреки това нашето приложение ще работи. Това за потребителя ще бъде напълно прозрачно. След като пренапишем всички тези листа на нашето компонентно дърво, преминаваме към техните паранти. В случая сме си пренаписали този main content на Angular 2. След това пренаписваме единия navigation bar, пренаписваме sidebar, пренаписваме navigation bar и след това нашето приложение е напълно трансформирано от Angular 1 към Angular 2. Това не означава, че няма да имаме никакъв effort. Разбира се, трябва да положим усилия и трябва да пишем доста допълнителен код, но поне това нещо няма да счупи потребителския интерфейс. И няма да имаме много оплаквания от потребителите, ако си вършим работата както трябва. И да, това е всичко, което иска да ви кажа за Angular 2. Искам да направя и да обявя една книжка, която пиша. С Пакт ще публикуваме книжка Switching to Angular 2. Технически редактор е Мишко, създателя на Angular 2, така че би трябвало техническото съдържание да бъде окей. И да няма сериозни забележки към него. Благодаря ви за вниманието. Някой да има въпроси? Въпроси? Казахте, че средната страница за Angular 1 е около 2 мегабайта, а за 2? Моля? Не, това е средната страница в Web като цяло. Да. Да, без значение от фреймворк. Това е просто всички ресурси, които... Просто размера на една... средностатистическа веб страница в момента над 2 мегабайта. То с Angular 2 няма да помогне в това отношение да се намали? Не, обаче имаме сервер-сайд рендеринг и могат да се правят някакви оптимизации за перформанс оптимизации. Като вкараме HTTP 2.0 да речем и си да, има различни практики, които можем да следваме за да си подобрим user experience. Някой друг? В такъв случай много ви благодаря.